Ужас, сега да видим какво може. Им Ти чуш, с че кое нещо си? ми накъсва. Им чуш, че нещо ми накъсва и това е много лошо. Трябва да рескам играта. А по... Ей, топич! По скайпа ми ги прати. Ужас! Ох, чакай, че тук е още по-голям ужас. О, аз ти рескам играта после. Топич се телепортира. Аре стига. Ох, ох! Леле, каква по-скъдица? Ей, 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 ей. Мале, каква ме грица тука? Оле, мале, добре. Някакво учена. Добре, аз съм на втора позиция за сега. Как бе? Опа, това ми се телепортира. И на втора съм бе. Еба си пича. Вече не съм. Ей, как се праснах. Аз направих катастрофа там. Добре бе, какъв е този проблем? Ей! Кой така се обърна, бе? Аз. Да. Ей, изхвърчах! Защо, бе? Аз съм седми. Опа, засичаме тук. Монстъра и той изостава. Ей! Какво правиш вече? Мале, ей! Какво стана? Нещо ми сбъгна. Ей! Схвърли ме! Ей, човек, това създание стана тотален фейл. Знам, на мен ми стана фейл, защото ми забива. И аз трябва да си рез на играта след това състезание. Не знам, обаче аз съм 8-ми. Леле! Отпусна пръхте тук бе хора бе. Окей, това го направи добре. Ей, стига да е! Абе, нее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 еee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 e
Тихо, не се оплаква, че аз тука правя някакви магии. Магии, шишкани! Ме разбиха! Разбиха ме! Колата човек, ако ми видиш каква е цялата изкривена, просто не знам. Ами той моята... Толкова изкривена създание не съм бил дал се отдавна. Той моята не е много така. Гумите са ми криви, то няма мощност. Ох, дам буст на някой! Едвам завивам. Лелей! Пети или шести се завърша и сега ще разберем. Ами закрива на тясно колата. Але. Мен проблема е, че не мога го настигна. Ей, защо? Хе-хе! Като не мога да завиват. Holy fuck, the bad nigga! Благодаря за себе, бро! Лоб за теб, днес продължаваме! 19 съба! What the fuck? 19 съба! За 2 дена, за сега сме събрали 7 съба! What the fuck? Оле, топич, как ми спомпа! Днес отново усещам, че ще бъде велик ден. Не знам, просто това начало още на първото състезание. Вау! Дори само той да съм... Няма да бъде като вчера, знам, няма 6 субскрайбера, никога сигурно няма да взема повече. Лелей, аз къде отидох? Ой! Не ме бутай! Fuck that shit. Леле, отидох на кино. Пети. Състезанието иначе горе-долу става. Какви са тази не зле? Ко? Чакай, не те разбрах. Викам, че писата не е зле по пети. Ей, как са... Паднах върху монстъра, брат, съжалявам. Аз съм четвърти. Пре, цепенето се оправи, това просто не знам как става.
Мене пицата доста ми е кеф, така че. Ей, топич, как ме бутнавам? Шести! Шести ли си? Четвърти! Аз пробрах, няма преобръщане в мен. Чакай, пети! Леле, ние тука само се бутаме! По-скоро не се бутаме, а... не знам. Катастрофи стават. А, не, това е уникално. Леле, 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 леле. Леле, точно мен изхвърлихте, бе. Човек. Само мен изхвърлих. Ей, аз съм 10-ти вече. Охо, аз съм на 6-ти позиция. Не, брат, моля ти са. 11-ти, ле, отидох. Ей! Много гадно. Тук малко брейк. Много гадно ме изхвърли. Лорайк ли ще правя, какво ще правя? Е, не ме бутай да, брат. Апе, ей, как прекъсна ме. Опа, 10! Але, това беше много злобно. Виждам финиша, взимам буста. Какво прави Илен? Какво прави? Не, смачкахаме! Не, аз съм 11. О, на следна позиция съм, на следна съм. Ааа, как 11-ти, бе? Брат, няма да ми вземеш от буста, няма да ми вземеш от буста. Няма да ми вземеш. Бай-бай! С една червена готина. Да, аз съм. Като извънземна кола. Е. Чакай, бе. Добре аз... набира, добре набира. Това е прото. Опа, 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 опа. Мале, пусти бузе! Ей, по-полека малко. Чак тука! Ей, не, само тука не, само тука не, мадафака, далеч е чекпойта, много е далеч. Брат, ще те путна! Аз се виждам на къде карам! И аз се виждам на къде карам! Къде сме? Къде съм? Какво става? Фелнах ли, не фелнах ли, какво става? Се разбия, ще се разбия! Разбих се! Браво бе! Е, да бе, да! Човек, аз нищо не виждах. Аз съм трети. Аз съм от началото. Oh, fuck. Гати, fuck. Той приключи. И аз приключих. Аз... Е, това е на късмет, нали знаеш? Що... Щоплата. Fuck, сега пак на къде отирох, аз не мога да разбера изобщо какво става в тази държава. Не знам, аз съм втори. Айде, айде, аз ще направя ще лепно ще много. Аз сега кой игра за първи път състезание. И като цяло за първи път я карам. Yeah. Това е сигурно най-скапания брик. Малко на от сърце, мерси брат, не мога ти прочета името, съжалявам много. Как да го направя, аз пускам фърст път. Не брат, не ме, не ме ли видя? Ох бе, не ме ли видя бе? Ох, топич, сляп ли е, не знам. Та фак? Аз не знам къде карам. Не знам, аз съм втори. Не, фак ли бе? Аз не мога да направя първия стъмп. Браво бе. Е ти как го направи? Изкара късмет просто. То трима го направихме от първия път. Еми трима, три късметли. Да, то така става. Е добре, как го направим? Това ми кажи. Просто даваш газ и нищо друго, аз само това направих. И аз какво правя според тебе? Назад нали да карам? Еми ако искаш мога да пробваш. Добре, сега как стана преди не стана? Е това не мога да разбера. Всичко е магия. Дължарал. Време е за стънтове! Мислих, че ми настигнеш, но жестоко се лъжа. Правиш бе кола. Аз съм топ! Е фелнете, че да не стигна, аз съм зад монстъра. Ох, това за малко да ме закачи. Да, то тук е елементарно това. О, мани, мани, на... не е много елементарно на там. За победа, брат, добре, за победа. Не знам как го прочетох. Просто... оу, шит. Ох, това ми е много трудно без first person. Аз тя на first person ги мога. Аз тук нямам проблеми за сега. След това първото. Поле метарно. Поле за сега да.
тук виждам някаква спирала. О! Мирах някой. Монстра ме преба! Монстра ме преба! Ей! Успокойно, количка! Монстър е! Къде съм? Къде съм? Ох, добре, на тук съм. Ох, монстър ще го фака много здраво. О, аз съм четвърти! Мада фака! О, тука на... Аааа, yes, bitch! Yes! Не, не, не! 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 Още се чудя как изобщо се добрах до четвърта позиция, като аз в началото супер много... Абе, ти ли си първи? Тука трябва... Да! Тука ти трябва буз, бе, идиот! Какъв буз, бе, мала фака? Газа, дупка и това е! Направи ли го, бе? Много ясно. Да, бе, да! Е, не, бе, не, лъжа ли те, виж? О, брат, аз го направих! Леле! Е, твърде късно. Чакай, ма! А, фак! От последен първи моята запазена марка. Ама той монстра ме блокваше! Това състезание се превръща от най-гадното на най-готиното. Не! Точно предвижда! Йес! Виче, е това е, това си... Падни, бе! Е това да си професионалист. Разликата между аматьор и професионалист. Че той винаги може да се... Няма! Няма! Ааа! Няма!